Здравейте, вие сте с втория епизод от поредицата White Rides проекта за такси 3. В миналия епизод ние сглобихме колата, вече официално е фейслифт, нямаме вече проблеми с брони, калници, багажници, механизми и тем подобни неща. В днешния епизод ще ви покажем процеса по подготовката и сканирането на автомобила, за да можем да започнем дизайните на детайлите по него. След това ще ви пренесем в офиса, където ще видите и самия дизайн на детайлите. Така ще финализираме поне дигиталната част от проектирането на колата. След това следва 3D принтиране на детайлите. Може да се абонирате за канала, за да видите всички новости, които ще ви предложим и всички останали епизоди от тази и следващите поредици за проектни коли. Лайквайте, шервайте и коментирайте отдолу, защото за нас това е много важно и искаме, ако имате съвети или неща, с които не сте съгласни, да ги напишете долу в коментарите, за да можем да се учим от тях. Започваме! Обработката на скена приключи. Това може да се каже, че вече е готово за работа. Ето ги текстурите, които по принцип няма да ни трябват. А тези сини точки са референтните точки, които използвахме за сканирането. Сега отиваме отзад, за да сканираме багажника. Багажника вече е готов, него беше нужно да го сканираме, за да изработим задния спойлер. Сега продължаваме и завършваме с сканирането на тавана, където ще трябва да проектираме въздуховодите отгоре. Завършихме сканирането на всички екстериорни панели на автомобила. Сега върху тях ще направим дизайн на детайлите. Отиваме в офиса, за да видите как става този процес. Време е да преминем от реалния в дигиталния свят. След сканирането, най-важното нещо, което трябва да направим, е да си подредим скеновете в програмата в координатна система, за да може да ни мине спокойно процеса на дизайн. Прецених, че най-добре да започнем дизайна от задния спойлер. За да добиете максимална представа как става нашия спойлер и как е този във филма, сме ви сложили снимка тук горе, за да я виждате в реално време. Спойлерът е готов. Процесът на дизайна мина гладко и може да се каже, че визията му е 100% като тази от филма. Важно е да отбележим, че страниците са тънки, както ги направихме ние на всички сцени във филма, но профилът му страни се различава в зависимост от това, коя кола за кой кадър са използвали. Също така, решихме да направим профила на спойлера да е аеродинамичен и обтекаем, а не просто една дъска, тъй като все пак тази кола ще се кара ежедневно. Сега е време да преминем към следващите детайли. Мале хора, беше невъзможно да намерим правилните кадри
на тези въздуховоди на тавана, както и на табелата, тъй като във филма има много различни позиции, в които колата се хваща, но никога правилната, за да може да се види как са разположени детайлите на тавана или какъв е техният размер спрямо различните елементи. Визията на колата започва да придобива все по-завършен вид, но не мислите ли, че тук на предната броня нещо липсва? Дойде момента да направим дизайна и на най-големия и сложен детайл от целия проект – добавката на предната броня. La voiture est fini! Дизайнът е завършен, хора, колата стана брутална. Наистина не мога да ви опиша каква е емоцията, която изпитвам в момента, виждайки проекта в дигиталната му форма завършен. С Симо взехме при сърце тази задача, когато дойде при нас и направихме всичко възможно, за да постигнем максимално близък резултат до този от филма и не сме виждали до момента правено подобно нещо по този начин на колата от филм 2 или 3 в YouTube. Хубаво е в дигиталната среда, но сега е време да се пренесем в реалния свят, защото всички тези детайли, които видяхте по-рано, трябва да се произведат и да се подготвят за монтаж на автомобила. Затова трябва да запретнем ръкави и да започваме с 3D принтирането. Първият въздуховод е готов. Реално седи ето така. Ще принтираме една решетка, около 7 мм дебела, която ще залепим в отвора. Но това ще стане след като се бояди с колата. Сега става следващия въздуховод, задният спойлер и отпред добавката за предната броня. Ето кратко включване от спойлера. И това са страниците. Ще бъдат монтирани ей тук, ей тъй. А сега да не губим време и да преминаваме към следващия елемент, който трябва да принтираме. Снимаме. Всички детайли са принтирани и са вече при автомобила. Сега ще започнем монтажа, за да може всички отвори, които ще бъдат направени по колата, да се обработят по време на боядисването й. Първият елемент, който ще монтираме е задния спойлер. След това ще преминем към добавката на предната броня и това ще е общо взето, защото тези въздуховоди в кавички ще се монтират след като се боядисат, а пък тази табела, тя си е на магнити. Така че може да се каже, че е напълно готова. Липсва само надписа тук Марсиви. Марсей. Марсей. Je m'appelle Claude. Je te flou-flie. С помощта на това хартиено тексо, сега ще ви покажем как ще отбележим и ще пробием отворите. Маркирахме отворите. Това тиксо, което е залепено в момента към основите, ще го залепим с още тиксо към багажника. И така ще имаме точно позициите, които трябва да пробием. Захванахме това тиксо с това тиксо към багажника и сега ще махнем спойлера. 3 и имаме точно местата на отворите. Ето ги. Ще ги отбележим само от тази страна, за да се виждат добре, за да можем да пробием спокойно и да си е всичко окей. И монтираме спойлера.
Ходилник, мраз. Това няма мръдне. Брутално. Мога да дърпаме колата за него. Не като стъкломата. Айде да пробваме. А лаптопа ако падне? Bad decision opportunity. Готови сме с монтирането на спойлера. Продължаваме към монтирането на предната добавка. Даже стана и здрав. Да. Краш тестове. Айде да почваме с добавката. Сякаш е правен за багажника. За предната добавка ще пробваме всъщност първо концепцията с тиксото. Надяваме се да стане, ако не, ще е малко по-сложна схемата. Ще наложим пак на всичките отвори, ще маркираме, ще монтираме на бронята, опъваме, залепяме шаблоните и да видим дали ще стане. Ако не, Ваньо е взимал един мекметър, ще го размахаме, ще бележим и така. Сега ще наложим добавката да видим дали първо ще си легне. Добре. Сега ако сложи въздуховодите на тавана, ама няма. Това ще е малко по-нататък. Стига спойлова и колата. Или за повече спойлери, auto3d.bg, вътре може да изпратите запитване за спойлери. Ето всички отвори, побеляските са пробити. Сега ще свалим бронята, за да видим дали всичко е наред и са на точните места. Ако не, оставили сме малко запас да се разширят отворите, така че ще видим как ще легне сега. В общи линии пробихме точките по маркираните позиции, но имаше леко нужда от уширяване, за да може да си дойде целият контур, защото заставаха иначе леко под напрежение и затова трябваше да са свободни, за да може да се напасне бронята по детайла. Сега всички болтове са позиционирани на бронята с детайла и ще го монтираме на колата, за да видите как се получи вече спойлера или добавката, монтирана на бронята и монтирана на колата, защото това все пак е най-важният крайен резултат към проекта. Ще штракнем ли тази решетка? Добре. Ти си остави табелката даже. И развали изненадата. Изненадата ще е пълна... не се вижда в кадъра. Там са и табелките. Ай, ще я покажа. То и то. Сложихме добавките, фаровете, всичко се държи на по 1-2 болта, защото трябва да я закараме до бояджията. Преди това да я измием на мивката, за да може все пак доста е седяла на едно място, има адски много бокуци. След това, когато колата отиде там, ще разглобим всеки един елемент. Всичко може да се държи на един болт, за да може лесно да се демонтира, но това не се държи на един болт. Крепежът му е направен както ще бъде монтиран на бронята в бъдеще. Много здраво! След около 2 часа, 3, 4, 5 ще дойде пътната помощ, отварим я и отиваме да боядисваме. В пътната помощ дойде, отвънка ни чака. Мислехме да разглобим колата, но първо ще пробваме така. Ако не успеем да я качим по този начин, ще трябва да свалим бронята. За съжаление. Защото искахме да измием намивката и реално ще трябва да я свалим и после да я качим. Но важното е да запазим здраво това нещо отпред. Не ми се иска студен старт да ме изкуши. Давай. Това ще стане ли? Да. Запалихме малко cold start. Всичките светлини работят много яко.
Ето и задната. Мина. Върти пълен. Давай, пълен. Това няма да стане. Абсурд. Еми, няма да стане по този начин. Оп. Това да помощ. Готов. Опит номер 2 е успешен. Сваляме от пътната помощ, дано да е успешно. Ето е бронята, ето го е Иван, много е ентусиазиран. Приключихме с монтажа на улицата, сега отиваме да измием. Взимаме сега едни четчици и Всичките детайли да гледат. Тама се разбрахме с тези момчета, които ще боядисват колата и сега направо я караме ето там отзад в халето да се боядисва. И това ще е за днешния епизод. Ако не сте се абонирали, абонирайте се за канала ни и очаквайте следващия епизод, в който вече колата ще е боядисана. И като цяло ще завършим. Ще е наистина епично и много яко. Айде, до следващия път. Чао!